Когато преди 30 години на тогавашния заслон Синаница за пръв път чух тази песен, се зарекох да посетя и заснема с фотоапарата си всички места, за които се разказваше в нея. Тогава за камера не можех дори да мечтая. Дължах го на планината, затова преди няколко години се свързах с хор Планинарска песен с надеждата, че ще я имат в репертуара си. Оказа се, че я нямат. Но госпожа Цанка Кръстева беше така любезна да я изпее акапелно и да ми я изпрати. После брат ми я чу и свири я на китарата си, свързахме двата файла, добавих и заснетите от мен кадри и мисля, че се получи. Междувременно изпълнителката се разболя и ни напусна. Превърна се в космическа прашинка и аз посвещавам този клип и на нея. Вярвам, че ще припява заедно с нас от небето над Каменица, Джангал и Елтепе.